След геройската рубрика на Благо, но не Джизус, разбира се, отново се завръщам в студиото на 100% будни. Истерията покрай този всенароден тъжен празник, 14 февруари, който за мен е просто Трифон Зарезан, премина, но съвсем наскоро предстои отново да гледаме хиляди мъже, търчащи насам с букет полу. Странни карамфили, защото иде 8 март. Един празник от живелица за някой, а за други поредния повод за вечер по-женски. Сега шегата на страна, на 8 март продължава да се празнува организирано, колективно, много напоително, в много фирми. Точно. И учреждения с предимно женски колектив и персонал. И в това няма нищо лошо. Макар че има лошо, разбира се. Ние обаче няма да ви каним на другарска запивка. Ще ви покажем обаче как да изненадате жената на живота си, а защо не мама, леля или пък баба с нещо лесно и вкусно, което няма да изпразни джоба ви като букет от 100 спекулативно поскъпнали рози, например. При нас. Сред тази красота наоколо е Вики Алексиева. Тя е сладкар, кулинар, собственик на ателие, в което се работи с 100% натурални и качествени продукти. Виждате ги тук, след малко ще ги разгледаме едно по едно всичките. Тя ще бъде не само наш гид в света на сладките изкушения, а и наставник днес, по чието много вещи наставления ние ще запретнем ръкави. Аз моите съм си ги запретнал. Това ми е любимата част, Вики. Сега обаче кажи ни най-напред обаче, какво те накара да зарежеш маркетинга и просто да скочиш в сладкарството? Любовта към сладкарството и към творчеството основно. Сладкарството ми беше хоби много дълго. Ама ти си правила вкъщи най-вероятно торти за празници или как? Моята майка е технолог по професия, сладкар и хлебар. Т.е. ние от съвсем е такива запъртъци. То в генома. В генома, да. Правихме ежедневно или там всеки уикенд разни корабийчици, разни милинки, разни такива едни домашни сладчици и така нататък. Или сладкищета. Така че това нещо винаги е било едно поддържано в мен от много маничка. И сега се занимаваш основно с това? Сега се занимавам, да, преди 7 години реално. Реших да направя един много кратък завой в моето професионално развитие и се занимавам със сладкарство, имам сладкарница, работим изцяло с натурални суровини. Преди толкова години, 6-7 някъде, беше много рядко срещано да има хубава торта с крем с яйца, с масло, съответно с истински шоколад. Аз реших, че ще направя този риск и този скок за себе си специално, да предлагам хубаво качествено сладкарство. И труден ли се оказа пътя? Риска колко голям? Риска... Според съпругът ми отдавна трябваше да съм приключила. Според мен, да, смисъл... Тепърва започва. Не, според мен обаче страстта към сладкарството е толкова водеща, че ежедневно аз имам така усещането и необходимостта да се занимавам с сладкарство. Аз обаче имам проблем с сладкарство и ще ви кажа, какъв е бялата захар? Възможно ли да се направи торта без бяла захар? Възможно е, разбира се. Да? Да. Възможно е да се направи торта без бяла захар. Може да се замени с нерафинирана истинска тръстикова захар. Влажна. Да, може да се комбинира с сушени плодове, за да се даде самата сладост. Може мед да се добави. Така че има начини, разбира се. Това е за мен. Ние правим също, имаме линия сурови торти, в които няма частица захар. Тоест там сладостта идва единствено от сушените плодове. От продуктите, които изглеждат. А ние с Стефан какво ще направим сега? Сега, аз съм ви донесла... Такива бомбони или нещо такива, друго? Такива бомбони, които ще оформяме, тъй като сме тематични. Ама само да ви за кажа, ни мамата въобще не сме пипали такива неща. Аз затова съм ви избрала нещо лесничко. Ти си правил бомбони! Извинявай, първото нещо в живота си, което съм правил, е кекс. Кекс е много различно от това, което ще правим сега. Чакай малко. Има ли захар? Има. Има ли яйца? Има. Масло има ли? Има. Ерго правил съм. Ама сега трябва да завъртиш тук фърмичко. Ще ги въртна, само гледай какво става. Вие ще оформите една красива усмица от бомбони, тематично за предстоящия празник. Сега това, наливаме разтопен шоколад в пош. Пош, добре. Да. Който разтопен шоколад е... черен шоколад, така наречения натурален, с високо съдържание на какао и какаово масло. Има ли масло? Приятел ми е то. Така, съвсем лекичко срязваме. Колеги, към зеленото петно ще се насочим. Ето това. Аз ще си позволя... Да ги махна ли тези цветчета? Да. Аз ги наредих, ама. Няма нужда. Защото няма ръкавички за всички. Няма значение, ние приемаме, че сме с ръкавици. Ние сме, тук да. Си ни отбелязала. Тук съм пунктирала къде така. Да сложим бомбончетата и съответно върху всяко бомбонче след това
ще залепиме и едно хубаво цветенце. Давай, как се работи с... Да, какво правиш? Така. Слагаме бомбончето отгоре. Следващото. Натискам, за да може да се залепи. Така, и след това дигам плоша, за да не изтече самия шоколад. Какво ще направим след това? Отново мъничко. И взимаме едно цветенце. Така че да направим една хубава градинка, интересна. Да, това, айде, това е лесничко. Заповядайте. Айде да те видя, айде, сега, пък аз след това ще я питам как е хрумват идеите за всичките тези неща. Лепи. Аз ще лепя. Добре, чудесно. Как наистина ти хрумват идеите за всичко това? Отново отговора е любов и страст към сладкарството. Ема не, гледаш ли сега, да речем, сайтове специални? Има ли мода в... правенето на торти. Сладкаренето, чакаш ги слагам. Да, сладкаренето. Ами има тенденции. Мода не би казала, но има тенденции. А човек, когато се занимава достатъчно дълго време и наистина гори в това, което прави, идеите идват сами. Тоест, това нещо, което правим в момента, мисля, че никъде няма да се види. Аз съм гледала едни предавания просто с невероятни строежи на торти, бих казала, защото това не е просто... Сега, че трябва да се действа бързо, да, за да защото не... като... той е като шпакловането истине... вкъщи. Почти. Човек трябва да е бърз. Нямайте бе, за да не истине шоколада. Не може да е бързо, ефтино и ефективно. Слагам още, нали? Разбира се, продължаваме долната част от осмицата. Защо не си вземеш купичката до теб? Какво можеш? Искаш сега? Аз затова я дадах. А осмица в смисъл на 8? Осмица 8, нали? Да, 8. Да. Ох, господи! Ще изненада жената за себе си. С 8 бомбон. Чакай сега. Много е важно да го притиснем, защото... Тук служиш, ако не си го сложи. Малко повече. Малко повече. Да, да. А, ете, точно така. Благодаря. Така, давай сега отгоре, защото ще лепя... Вижте как го омаза. Какво искаш? Ето, тук ти излиза. Ма... Нищо като за първи път е чудесно. Нали? Да. Сега слагам отгоре и ти започвай. Ох, така. Значи ние давахме указания в началото, още преди разговора, докато го си говорим. Не! Да работим. А ние двамата в момента въобще не може да задаваме въпроси, докато... Трудно е. Ами да, наистина трудно е. Трагей, сега ще поговорим, да, между другото, за струнната теория. Едно време. Размишлявай, Оли, си скоро. Струните на времето. Кой сериал гледаш напоследък? Кой сериал гледам напоследък? Давай. Ще ти да лепнеш едно цвече. Ето, да кажа честно, не гледам особено, да... сериали. Колко време ти отнема за направата на, да речем, на една торта? Ето тези красоти, които си ни донесла. Лила. Ами може да отнеме много време, може да отнеме и не толкова време. От гледна точка рутината и опита. Но като за начало, наистина, докато се изпипат, когато за първи път правиме нещо, докато се изпипа продукта, отнема, разбира се. По някой път не се получава от първия път. Аз виждала, че се борави с инструменти почти като хирург. Точно така, да. Имаме специални инструменти за шоколад. И за всичко останало, разбира се, професионална техника, която много улеснява процеса. И не на последно място, хубавите продукти, без които не може. Нещо. Точно така. Защото ще се види един красив продукт. Аз тук съм направил нещо своеволно, разбира се, защото исках да приложа творчество. Извинете за свинщината, ако съм направил такава. Това е от непохватност. Но, повярвайте ми, като всичко в този живот, с повече репетиции, повторения, ще стане. Имаш ли си, да речем, специални вдъхновения? Гледаш ето сериала, както те попита Стефан, кой е последният сериал, който си гледала. Изведнъж нещо в него те вдъхновява, за да сътвориш ново произведение на изкуството. По-скоро сериал, не знам дали би ме вдъхновил, защото аз, както казах, не гледам, не ми остава особено време. Не, просто като пример. Да, има такива неща, които са, дори разхождайки се по улиците или дори да отида някъде на изложба, които ме вдъхновяват. Изведнъж просто, дори, примерно, винаги горе-долу месец по-рано ние приготвяме нашите предложения, които са за съответния празник. Тоест месец по-рано аз съм се активирала по отношение 8 март, какво ще предложим тази година на нашите клиенти. И
тази година изпитах някакви затруднения, защото доста време вече сме на пазара и човек малко или много, да, нали, изпитва и такива, да. И така оставих го просто наистина да ми дойде от само себе си. Не си спомням ситуацията, която беше, но разхождайки се из улиците, изведнъж видях една картина, която просто ми каза: ето, ето, направи ме. Ето. Това ще бъде едно от нещата, които ще предложим. Така че вдъхновение, Константин. Константина, не спирайте тази жена от тази дейност специално. Много ви се моля. Константин, само я ограничавайте. Ето, вижте какви красиви неща прави. Няма жена, която да й даде шоколад и да й кажеш само едно блокче и тя да каже да. Това няма да се случи никога. Внимавайте, който издаде повече от два шоколада, става огромен. А ние такива хора не искаме шоколад. Вие искате ли шоколад? Кой иска шоколад? Жас, ела, те почерпиш шоколад. Много е хубаво. Много ти благодарим за това гостуване. И аз благодаря за поканата. Харесва ми да работя с шоколад. Наистина много е хубаво и много разтоварващо. И толкова е хубаво.